Аз живо здраво на всички за пореден път. Днес ще приключенстваме в Пирин планина, като ще изкачим едно от знаковите места в планината. Това е връх Синаница и Синаишкото езеро. Преходът ще е около 20 км в двете посоки. Изкачваме го от малко нестандартен маршрут от хижа Яен Сандански нагоре. Вече 1-2 часа не сме срещнали нито един човек. Последно го изкачвах от хижа Вихрен през 2018 година. По план днес щяхме да изкачваме връх Каменица, но времето не ще се заоблачи, а там е доста високо и не исках да виждам от върха мъгла, а искам орлови гледки. От това го отложихме за след 1-2 дена, като времето се поправи. Синаница е висок 2516 метра. Продължаваме нагоре към висините. Останете с нас да препускаме заедно, макар и виртуално. След час-два в гората, ето ни на билата, от тук започва красотата. Тук пътеката няма вече. Но следвате колците нагоре към скалистото било и оттам нагоре към Синаница вляво. Ето я пред нас река Сърчлийца. През цялото време се движихме до нея по време на изкачването. Дечата пасат кравички и се напояват от реката. Едно куче ги пази. Швейцарска гледка в Пирин. Жълто-бялата маркировка, по която вървяхме, се слива с червено-бяла, която също тръгва долу от хижа Яен Сандански. Това е Спано-Полска река, от нея спокойно може да пиете вода. Слива се надолу със Сърчлийската река. Ей там, на уния забери връх Каменица. Днес тръгнахме от 1200 метра надморска височина. Вече сме на почти 2200. Имаме още 300 до върха. Тук на билото доста често се губи пътеката, затова се оглеждате добре за тази маркировка. Макар и изтрита има на места, както и за тези купчинки, и ги подпомагайте. Като намерите някъде камък и го сложите. Сега трябва да излезем ей там горе в премката. И след това се открива гледка към нашата цел, връх Синаница и Синаишкото езеро долу.
кръстопът на пътеки. От тук може да се слезе долу хижа Синайца, да се изкачи връх Синайца от там. От тук към хижа Вихрен. От тук може да стигнете до хижа Яйн Сандански, от където тръгнахме, и до Спано поле. Далечина. Тук е пълно с каменни купчинки за ориентиране. Вече сме на 2300 метра над морска. Много бързо падат мъгли тук и буквално през 3-4 метра не се вижда. Затова е хубаво да ги има, за да не тръгнеш долу в улея. Общо взето решихме да изкачим първо върха, защото времето напредва, скупчат се облаци, а и тюркоазеното синьо, с което блести езеро Синайца, в момента го няма, защото няма слънце. А това му е чара. Може и въобще не следим до него, сега ще видим като стигнем на върха. Доста късно тръгнахме на прехода, защото тук шофирах около 300 км с кола и около 12 тръгнахме долу от хижа Яйн Сандански. Величието на чудовището Пирин. Последните метри преди върха си трябва координация. Дори малко страх от височини да имате, не е оферта да минавате от тук. Най-малкото подхлъзване може да ви коства развиване на колена и глава. В най-лошия случай смърт. На връх Митикас в Гърция последните метри са така. Ето ни е по Хлопака, 2516 метра, с гледка към целия Пирин. Това е гледка на запад, тук Пирин свършва. Целият е зад гърба ни. Там се вижда скалния рид Кончето, Вихрен, Моратов,
Тодорка, Каменица, Джангали. Днес храната на войводата е малко по-богата. Не е само лютеница и хляб, ами има и бобови и тиквени кюфтенца. Ето по този ръб се изкачихме. Почти всеки камък е ролив. Тая канара мога да се срути на някой пред вас, ако има, така че трябва много да се внимава. Тук е точно като улея Локи в Гърция. Ха. Ай така, гледаш небето нагоре. От 30 минути слезнахме от голямата стена връх Синаница. Камъните продължават, вече сме пред самото езеро Синаница. Яд ме е, че не е слънчево. Да видите какъв уникален свят вади. Все едно сте на островите Малдиви, но ще потопа камерата по водата да видите колко е чиста. Време е да си налеем хубава водичка. Минаваме през Синаишката порта, тук винаги подухва силен ветрец. От тук надолу ни чака само спускане към Яне Сандански хижата. Най-после полянка. Равна. Прибираме се по малко по-различен маршрут, както често правя, кръгов маршрут. Връщаме се през заслон Спано поле. Откъде па се взе тази гръботевица над нас точно? Добре.
Добри каракачанки, пораснали и добрички още. Рядко се среща. Тея двете са бебета. Те на колко месеца са? Тия са на 11 месеца, са август направо. 11 месеца, това е на година 2. Трета година. Лиглирци. Лиглирци. Виж дома ли? На спано поле изпече слънцето. Времето се оправи, подминахме заслон спално поле, имаше много хора. Като цяло не обичам да спа по хижи, точно заради тези неща, стаите са общи, всеки става посред нощ, тропа, пиански истории до 12 през нощта, музики, кряканици. Затова за един ден до върха и обратно. Това е пътеката, която се изкачва към заслон спално поле от местността Попи на Лък, където е хижа Яне Сандански. На финала на прехода джунгла от папрат. Слизаме по доста нестандартни пътища, за да си задоволя манията да се връщам по друг маршрут. Те пътеки, ако нямате офлайн карта на телефона с всички черни пътища из България и пътечки, почти е невъзможно да ги намерите. Няма абсолютно никаква маркировка. Живо здраво за последно днес, прехода приключи, в местността Попи на Лъка сме. Я да видим колко километра минахме. 26 км, 39 000 крачки. Малко по-дълъг се оказа прехода, заради слизането до Синайшкото езеро и удължаването на кръговия маршрут през Пано поле. Но важното е, че душа пълна с красота е заредена. До нови виртуални или реални срещи с войволата. А пропуснах да кажа, че и денивелацията около 2000 метра.